Това е долу. Виждат какво. Това е веки 3 години. И то ли? Ми така гледам безотворно на Виж ти ще си стрелца отстрани там. Виж ти бяни слабо и... Ей, сладове. Ама ние они се бяха с особо, ама това ги отказваме. Изгубил предални си. Сега баш сака Марко да го пуща биза. Противно ли да е Райни? Тия, кое са там на слънцето гледа? Златна сенка, тук гони там се реализира за сите. Тия са екстремни там. Това е... Са по-пива там, да. Милчо го знаеш. Там учи е там. Дали са имате ли там? Вие са си само там. Значи шута, бе. Айде, викат, чай го. Капитан.